Здравейте! Днес ще ви кажа какво има в моята чанта. Нека да започваме. Чисто зелена. Не знам дали на камерата виждате чисто зелена. Ето я. Чисто зеленичка и е доста дълбока. Почваме към големия джоб. В него се държат тайния ми тефтер. Ще отворя само ето тук да видите. Ето, тайн дневник на Ева Димнисова и на двете. Обаче да се покажа ето така. Ето. Другото нещо, където се държа мокри кърпички, за всеки случай. Имат миризмата на пипон. Следващото нещо е този парфюм, където тук малко съм го щупила, но той е на Гучи и доста ми харесва. Аз съм доста доволна от него. Следващото нещо е моето портмоне. То е тъмно синьо и ето така изглежда отвътре. Няма нищо от него, за съжаление. Само 2 лева има. Нищо интересно. Продължаваме нататък с едно химикал. За тайни. Той. Аз пред мен пиша с делописец, но вече пиша с тъмписец. Следващото нещо е телефона ми. Той вече е почупен. Това иначе имам нов. Продължаваме малкото джобчето тук. Не знам дали ще го видите. В него имам сухи кърпи и една фипка. Това беше от мен. Дано клипа да ви е харесал. Дайте тън нагоре и се абонирайте за канала ми.